Георгиев, нашия човек пред надпис на Раковска, с обобщение за ситуацията с Волен Сидеров. Всички се занимават с него. Румяна Бъчварова и тя на крака щяла да ходи. Жоро. Добър вечер. Отново намирам се този път отвън пред надпис. До преди секунди бяхме всички вътре. Студенти, Волен Сидеров и неговите хора. Преди секунди пристигна и шефът на СДВР. Студентите обаче бяха помолени лично от своя ректор, който също е тук, да напусна сградата на надпис, за да може по-лесно и Волен Сидеров да си тръгне от тук. Той обаче все още е вътре. Тук е и главният секретар на МВР. Това, което знаем от разпрата, тъй като до този момент всичко е на ниво словесен двубой, от разпрата разбрахме, че господин Волен Сидеров издирва човек, който го е ударил и според думите му това е студент от надпис. Затова той е влязъл вътре. Госпожо Бъчварова, какво се случва? Камерите също. Господин Сидеров, трябва ли да напусне сградата на надпис? Оставете ми да свършим работа, после ще говорим. Кажете само каква е информацията, която вие разполагате до този момент. Каквото виждате в момента. Тук е, ма ние се разпустим. Елата на сам. Виждате и студентите, които бяха излезли. Господин Местан, може ли една секунда един въпрос? Според вас какъв знак е това, че почетният председател на ДПС не гласува? Благодаря. Колега, много ви моля. Какъв знак е това според вас, че Ердоган днес не гласува? имате ми място. Много хора, бе. Колко хора ви казват? Това зададе конкретен въпрос на лидера на ДПС Лютви Местан. Какъв знак е това, че почетният председател на Движението за права и свободи Ахмед Доган днес не упражни правото си на глас? Отговор не се получи. Сега отивам отново на Раковска пред надпис, където лично вице-премиерът, министър на вътрешните работи, дойде да успокоява положението с нахлулия в надпис Волен Сидеров. Значи там действат други правила с някой. Лично вътрешният министър ходи. Както видяхме, тя се скри от въпросите на Жоро Георгиев, не искаше да отговори. Наистина унизителна ситуация, смятам, и за всички работещи в полицията, за всички студенти, но пък забавна за привържениците на Атака и техния лидер. Жоро, какво става в момента? Аз колкото разбирам... Депутатите на Атака беше изведен току-що от полицията. Волен Сидеров обаче все още е в сградата на надпис. Един от депутатите беше току-що изкаран от служителите на реда. Виждате, студентите са отвън, от другата страна на барикадата. Волен Сидеров обаче, може би в момента разговаря с вътрешният министър Румяна Бъчварова вътре в сградата на надпис. Барикада. Ето, видяхте един оператор току-що изведен отвътре. От едната страна на барикадата са студентите, а от другата страна е лидерът на Атака, може би в разговор с ръководството на МВР. Полицейски кордон охранява двете страни и ги разделя една от друга. Още един депутат от Атака, виждате, е изведен от полицаите. Волен Сидеров е в сградата на надпис. Сега ще се опитвам да стигна. Полицията обаче не ми позволява да стигна по-добре. Ето го, Волен Сидеров беше изкаран току-що. Господин Сидеров! За съжаление не мога да достигна по-далеч в момента, но Волен Сидеров беше изведен от полицаите и опитваме да достигнем до него. Раковска в момента
е пълна с хора. Полицайите обаче не ни дават достъп до Волен Сидеров. Ние се движим с тълпата. Ще помоля и колегата само. София отново заради Волен Сидеров. Продължава да не е задържан или поне не виждаме да го задържат. Изведен от полицейските сили от надвис. Не могат обаче да бъде изведен. Ще опитам с колегата. Бисер! Бисер! Виждате? Стига се и до физическа разправа. На полицай не му издържаха нервите и да ви кажа, разбирам го този полицай. Виждате, стигна се и до физическа разправа. Волен. Намираме се в момента по улиците. Предел на нервите. Волен е в ръцете на полицаите, но тук все още с нас се движи и тълпата от студенти, която се опитва да намери някакъв отговор Волен Сидеров и може би да се разправи с него, но полицаите се опитват да го охраняват. Изведене от кордона. Цялата тази тълпа се движи необуздано по улиците на София. Имаш... Стигна се и до физически сблъсък в него, като че ли участваха и служители на реда и хора, които са от улицата. Ето го на СДВР. Какво точно се случи? На живо сме. Какво точно се случи, ще ни обясните ли? Арестува ли е господин Сидеров? Никой да не мърда надолу! Спокойно. Дайте на кола. Никой да не мърда! Бихте ли обяснили какво точно се случва? Никой да не мърда надолу! Какво се случи, господин Сидеров? Дайте колата! Идем за полицията! Моля ви, влезте малко! Ако обичате! Може само да обясните, случи задържан ли е? За съжаление, Волен Сидеров беше отделен току-що от полицейски кордон. Занимава с Волен Сидеров. Полицейски кордон не ни допуска, но Деница Гаджева е тук с Волен Сидеров и го посреща разплакана, доколкото виждаме. Не, моля, стой до мен, моля, не дайте става. Нямаме достъп, за съжаление. От кого пазихте? От вас? Господин Морен, аз защо ме тук? Ще се опитам да... Защо ме потъщи мене? Спокойно. Нищо не искам от това. Какво искате точно? Точно така. Дисе, на театър. Виждате прегръдката между Волен Сидеров и Деница Гаджева. Виждаме сега в момента Волен Сидеров, ограден от полицейски кордон с неговата жена Деница Гаджева. Волен Сидеров има лек кръвоизлив на една от бузите, явно при сблъсъците се е стигнало до физическо нараняване. От друга, охраняван от плътен кордон от полицаи. От другата страна ще ви помоля да покажем и от другата страна. От другата страна менете, зад кордона. Плътен кордон и от другата страна, който отделя хората по улицата. Отново сме помолени да може само да не ни пречите. Зад кордона, ако обичате ги. Жоро, можеш ли да опишеш ситуацията на самата улица? Студентите искат ли да стигнат до него? Студентите от надвис. Хората в момента се намират отстрани на улица Раковска, кръстовището, което е тук с Гурко. От другата страна на барикадата са студентите, които до този момент, допреди малко бяха вътре и молеха учтиво Волен Сидеров да напусне сградата на надвис. Те са отделени от него и неговите хора с плътен полицейски кордон, за да не се стига до сблъсъци, но тук имаше и физически сблъсъци. Успя ли да видиш? Ние това, което успяхме да видим от камерата, е като че ли на един полицай не му издържаха нервите.
и че той всъщност удари Сидеров. Имаше сблъсък, всичко се случи за секунди, не се видя кой кого удари всъщност, но имаше и физическо спречкване тук на тротуара по улицата, на кръстовището между Раковски и Гурков. Сега като че ли се поуспокоява обстановката. Това са студентите от надпис, които виждате в момента. Ето и плътният полицейски коридор, който ги отделя от Волен Сидеров от другата страна на барикадата. Аз още веднъж ще се опитам да стигна до там, въпреки че сме